Започваме да рисуваме това 70-метрово платно. Заедно с децата на Казанлък ще нарисуваме най-голямата рисунка в града. Това са четките, боите. Нека започнем сега! Това са Росен и Ваня, моите първи учители в изкуството. Те бяха инициатори и организатори на този проект. Участваха 8 школи и над 200 деца на възраст от 5 до 18 години. Смесваме боите, разрязваме 70-метровото платно и отиваме да раздадем материалите на участниците. Творческата работа започва с скици на цветя, деца, къщи, мъщи, след което децата започнаха работа директно върху платното. Но дали ще успеят да се справят до фестивала на розата? Художествена галерия Казанлък сме и началото е на най-дългата рисунка на Казанлък. Да рисуваме заедно Казанлък. Това е темата, която обединява всички и малки и големи. Най-малките художници са на 5, най-големите на 18. Рисуваме Казанлък, розите, децата на Казанлък. Ванги, кой е любимият ти вид сирене? Не искам да казвам, защото спонсорите не са платили още за това. Добре. Иначе Елена. Реално виждаме техниката на всяка възраст деца. Начинът, по който те си представят дали розата, дали самата идея как да представят празника на розата. И така като се започва от най-малките, там виждам някаква средна възраст, се стигаме до вашите произведения. Много е. Слънчите! Разбира се, децата от Слънчице бяха нарисували как играят сред слънчевите лъчи. Великолепни сте! Момичетата на Ренина бяха изобразили видни хора от нашия град, като Ненко Балкански и Иван Енчев Видео. Тук е много хубаво, защото аз като викам, о, Ренито е толкова желана, тя е искана и че си като мъртва. Ще мъртва. Това е много редовна. Правиш с някои дете. Не. Такова хубаво. Голямо. Щастливо! При Катя бяха изобразени щастливи и активни деца. И това бяха началните стъпки. Това исках да има баланс между женското и мъжкото начало и да представя не само да е идеята за Казанлък, а пък моята идея за Казанлък е изкуството, историята, траките, живота и елементите всъщност от него. Какви са децата на Казанлък? Усмихнати, щастливи, и болки. с розови мечти. Да. Не, искам да са зелени. Това също е хубаво. Светни. Зелените са... Зеленото чипче е много хубаво. А червения хикс е толкова гаден. Аз не обичам розите. Добре. Обичам палетата. Децата на Галя бяха нарисували разобирачки. Галя каза, че едно от предизвикателствата на това платно е, че всички рисувате в различни стилове. Все едно го рисувате във вас си на някакъв коридор, така изглежда. Тази сграда е супер соц, наистина. Ама е забавно да е. Но то всъщност вашите училища и те са соц, нали? Творческият процес е забавен. Децата на Мариета бяха изобразили различни занимания
които се случват в Искра. Народни танци, актьорско майсторство, пияно. Кажи го така. Найс. Найс! Първо направете, после като присъдни малко, вътре ще им сложим жълтичко като Звънче бяха нарисували паметниците на Казанлък и необятно синьо небе. по различни рисунки ги съединяваме в една голяма и всъщност ще съединят всички платна и ще стане една огромна рисунка. Те може би не могат дори да си го представят, но за тях е щастие да правят нещата заедно. Да. Целият процес беше много забавен и се случваха и понякога много смешни неща с моите приятели, с които споделяме това платно. Чудесно. И много ни харесва. И забавно ли е да го споделяте заедно и да рисувате заедно? С една гумичка. По какъв начин? Ами просто си я фърля. Най-любимия ми цвят от дъгата е жълт. За 1 юни, празника на детето, събрахме всички части от рисунката в парка и дадохме възможност на още повече деца да се включат. Там направихме и финални щрихи върху рисунката, за да може да е готова за фестивала на розата. Обичаш да рисуваш? Ами цветя. Цветя? Те са ти любими? Да. Сега ще можете да видите финалния резултат от най-дългата рисунка на Казанлък, готова да бъде показана пред хиляди хора. Как е настроението? Зле. Зле. Как е настроението? Много. Радвам се. Решихме да попитаме гостите какво мислят. Какво мислите за най-дългата рисунка на град Казанлък? Страхотна е. Браво на Тя е любимата ви част. Браво. Браво и пожелаваме повече такива талантливи деца в Казанлък. Благодарим, прекрасно. Коя част най-много ви харесва от цялата картина? Ами не мога да се избера, всичко е много Така е, всичко е прекрасно. Благодаря много. Do you like the painting? Yes, I like it. Which is your favorite part? Yes. Okay. Yeah. Thank you very much. Какво беше чувството толкова много хора от Казанлък и от чужбина да видят най-дългата рисунка? Всичко беше прекрасно, изживяването страхотно, емоцията на 120. Прекрасно, много се радваме всички, че видяхме най-дългата рисунка на град Казанлък. Следващата ни цел е 10 километрова рисунка. За да участвате, пишете ни на следният имейл